Знаеш ли кой е Лазар Ангелов? Лазар Ангелов. Чувал ли си? Искаш ли да го видиш сега? Е, хайде, добре. Записвам. Харесва ли ти това, което виждаш? Стана горещ. Да ти обкаля. Как е Лазар Ангел, добре ли? Лазар. Специално за тебе представяме Лазар. Лазар Ангел. А обичаш ли Лазар Ангел? В смисъл, харесва ли? Кажи ми колко много искаш да го видиш. Много ли искаш да го видиш? Много! Добре! Изчакай 3 секунди и мечтата ти може да се сбъдне. Да, Лазар Ангелов! Махай с двете ръце, ако си готов. Добре! Силно искам за... Опа! Криско влиза! Кой е това? Кой е това? Ама кой е това? We want to... To see him in... In life. Here. Кода за... Кока за ко? Tell me how much you want this. I don't believe you. Okay. Believe me! Is this key? Калян Ангелов. Това му боли с... Ей, болен си, are you sick? Oh, what's up, girl? What? Where are you from? Bulgaria. I'm from Bulgaria. Bulgaria, yeah? Yeah, this body is from Bulgaria. Do you wanna see my muscles? Hey! What's up, you little fucker? Your mom! What? This your mom? Come on, Mike, come on. You want this? I'm sorry. Tell me, Mike, come on!